Здравейте хора, аз съм Мигел и днес ще играем Survival Islands. Аз сега започвам нова игра и реших да снимам на нея. Докато зареди. Както аз си обичам да казвам, докато зареди. Аха. Мук. Няма ли една кишка? Кишка. Трябва ми кишка да се сложа. И сега ще започнем да чупим дърветата. За да си направя един лък и стрели. Трябва да вземете брадвата и да започнете. Сълдате. И удате. И то ви дава плюс 2 дърво и плюс 2 такива. Плюс 3 дърво и плюс 3 листа. Който да... Ей, плюс 1 дърво. Ако искате да си намерите брадвичката, трябва да натиснете чантичката, където ви е горе вдясно. Чантата и той ще отваря това. Вие натискате нещо и тук. Нищо. Вие трябва после да натиснете горе вдясно, горе вляво, където има едно такова, как беше това, и чукче, и може да си изобедите всичко. Аз ще си крафна 4 торча, за да имам, когато ми е тъмно. И аз ще си купа един лък. Един лък. Днес ще си купа, ще си го направя. И сега ви трябват стрели. Ето тези. И сега можете да трябва да натиснете лъка, да натиснете това целта и меча и то ви се слага. После натискате стрелите и пак целта и меча и вече си ви слагат. Тискате и може да стреляте. Тук ще ви трябва най-много храна. Например като тази коза. Трябва да оцелите за да умре. После натискате тая ръка и взимате месото за храна. Пак ръкичката и взимате месо. Да хапна, че съм гладен. Умря. И месо, колко много. На мен ще ми трябва и дърво. Три месо. И някаква си лист ми даде такова козина, който да там е. 4 месо. Охо. Но ще ви трябва най-много дърво. Слагате си кишката и започвате да цепите. Трябва на вас. Ще ви трябва вие да имате много дърво. Защото е важно да си изобретявате неща. И камък. Плюс 2 дърво. Ще трябва да си купувате и стрели. А сега... Ай, туда.
Я да ям 20 месо, колко бързо ги събрах. И сега ще се опитам да щупа един камък, че ми трябва за да си изобрета нова кирка. Нова брадва. Не, това не може да се чупи лад. Тези не може да се чупат, трябва да отидем към други. Ето е тези камъни. Хора, ето тези. Виж как е бърнало дървото и вътре в камъка, what the fuck. Вижте къде му е това. И тази стомана, тя докато се чупи, тя много време. Аз ще го скипна, докато го... Хора, дадоха ни плюс 3. Плюс 3 камък, това е много добре. На 69% се държи. Да, колко струва? Едно дърво и 6 такива. Това какво е? Стрела, за какво съм изцели? Камък. Това е пак стрела. Вижте какво има. Хора, аз не знам как се прави къща. Да дърво за тази врата. Те ни трябва още дърво. Я да убием тая коза, който иде. Ура! Патуда! Запалях с къщи. Тук има едно дърво. Палма. Сега да си извадя толчовете. Ете да ми светкат. Бати, ако трябва толчове. Трябва да ги имате. Задължително, за да ви светкат. Който е тъмно, Вижте колко е гадно само. То не може да се види нищо. Хора, ще си го бъдат още малко стрели. Това се стрели за 4 дърво. Снимам видео, да. Може ли изкача пари на Хиларзио в тия прави живота на 1000 и 2000 на 1200? Може ли? На колко ми? На 1145 нас. До 1160. Причината е да кой да О, командва. аз съм в краката. И кой да се подчинява. До 1160 ли? Няма разбирателство от едно време и няма зачитане. До 1160 ли? Хора, аз съм гладен. Види до 1160 ли? Живота. Мигел, я са такова. Правил съм леглата. Пам. Тя тук е пай. То се чупи по-бавно. По-добре чупете палмата, защото пайна се чупи по-бавно. Я. После дълго. 32. Ачук. Виж колко точно мога да направя. 56 токча. Значи направя 20 толкова, за да си имам. Оя вече имаме. Чупим. Ога, виждам се, започва да играе за това. Това как да го махна, о боже мили. Аз нямам защита. И класим го. Започва да става светло и това е много добре.
Там се изключи, нямам вече гориво. И сега ще взема още малко сон и всеко скип. Хора, дадоха ни много малко, плюс един камък. Ама то базата ми почти свърши. Даже един път се пробвам. Вижте, къде има такова отпайно, боже мили. Бърна. Дай да го чупа, мога. Вижте, те мога да чупа пайна. Вижте, така чупа пайна. О, боже мили, хора. Вижте само. Ай, боже. Хора, сега, докато го чупа, ще го си... Това остава също малко живот. Един удар. Плюс 200 мана. Вече имаме 5. О, пръс. Ако видите нещо такова, веднага трябва да го биете. Аз имам храна. Бой. Бог. Синя. Синичка. Трябва да не се доближава до вас, защото ще ви хъби кръв. А това е много гадно. Но и колкото стили да си схарчите, важното да умре. Вижте как харчи кръвта само. И друга синя не ме види. Закрещен съм дърва. Пенчо! Сега си ме следвал. Пенчо. Не, Пенчо! И финишим. Фаталити. Вижте колко много само даде. 6 места и едно такова. Сега ще си изобрета още стрели, че си срачих всички. 50 стрели за 10 дърва. То стрелите обикновено са за 2 дърва, ама то пише едно. Бати. Изказах ви -1, -0 лад. И че трябва... Ще трябва пак да си сложа това. Това почти ми е свършило. Пам. Дай ни още дърво. И това ще бъде целият видеоклип, хора. Надявам се да ви е харесал. Ако е така, поставете един коментар и се абонирайте за моят канал. Чао, чао.